Здравейте, аз съм Лили. Днес ще ви представя визия от типа грим без грим или по-скоро моята вариация за такъв външен вид, като този тип гримове всъщност нося в дни, в които не съм на работа. На работа слагам повече продукти по принцип, за да може да издържат повече прахообразни формули, които да запечатат кремообразните. Например, този тип гримове създавам, когато наистина е някакъв супер лежерен ден, ще бъда на площадките сема, не искам да нося особено много продукти върху себе си, защото няма нужда и все пак искам да се чувствам малко по-добре изглеждаща, така че този тип грим отнема буквално 5, максимум 10 минути, но разбира се, след като аз се обяснявам, ще изглежда, че е малко повече, ще ви покажа всички използвани продукти, разбира се, и се надявам да ви дам идеи. Преди да стартирам, искам да ви напомня да се абонирате за канала ми, ако все още не сте, за да не пропускате нищо ново от мен, да харесате това видео и да ме подкрепите. Благодаря за което, а сега нека да започваме. Показах ви какви формули фондютен използвам, такива, които са леко към средно покритие, тип серум. Наскоро изпробвах и новото предложение на Max Factor, за което ще ви говоря в някое друго видео, защото за този тип визия ми трябва нещо наистина много леко и фондютена не е достатъчно такъв. Затова в случая обожавам да използвам ето този тониращ крем на Seventeen, който съм ви показвала още от години и вече четвърта година не спирам да използвам. Формулата е все така добра. Също така, тази година покрай работата ми за Helvetica Cosmetics обърнах внимание, че има версия за изключително мазна кожа, която е склонна към образуване на пъпки. Така че този крем Daily Fluid се предлага и в още един вариант, наречен City Shade, доколкото си спомням. Използвам продукт с SPF 30. Това си е един крем с лек цвят, който да изравни тена. Моята кожа леко се омазнява, но въпреки това формулата, която се води за всеки тип кожа, ми е добре. Ако сте с прекомерно мазна кожа, тогава може да видите наистина другото предложение. Ще се сложа малко върху ръката и нанасям с четка. По някой път, когато много бързам, дори нанасям директно с пръсти. Но с четка винаги някакси повече ми харесва покритието. Не слагам база, нямате нужда дори от крем, защото това е крем с цвят. Но аз, когато съм на плаж, например, се слагам стандартен крем рано сутрин, оставям го да попие и преди да изляза към плажа, слагам много тънък слой от този крем допълнително, така че се подсигурявам наистина стабилно. И виждате колко деликатно застава. Той почти не се личи, но все пак дава една много нежна покривно сияние на кожата. Цветът е един, който се адаптира към всички тонове кожа, което също е много важно да поясня. Нямате нужда да избирате цвят. И също така, това, което на мен ми харесва е, че дава лек тен, защото лицето ми е доста по-бяло от защитата през лятото спрямо тялото и съответно именно и за това най-вече обичам да нося нещо на лицето си, защото просто лицето ми стои доста видимо бяло спрямо тялото и никак не е приятно. Прекъснах малко, защото Ема се разбуди, аз отново снимам докато тя спи и не знам дали в един момент няма да си имам компания. Малко ми се прекъсна мисълта, но ето го всъщност видът на лицето ми с тониращият крем. Не е като да имаме фондютен, много по-деликатно е. Това, което трябва да внимаваме обаче е, че продукти с SPF дразнят, ако попаднат в очите. Затова, ако пропускате коректор, внимавайте колко близо стигате до тях, защото на мен ми се е случвало такива продукти, после да ми лети много. Затова съм изключително внимателна и ще добавя малко коректор, който пък с него съответно няма да имам такъв проблем. И коректорът, който ще нанеса е Illuminator на Radiant. Това е най-деликатно, най-естествено изглеждащия коректор от тези, които имам, които отново се водят леки. За мен той си е номер 1. Разбира се, има и по-бюджетни предложения, но слагам цвят номер 2, който е много натурален. Съвсем малко в тази зона. Тук. Малко отстрани, защото тук все пак отново леко се зачервява кожата лесно. И след това си взимам четката за коректора. Четките, които използвам, са от комплекта Beauty Art, който може да намерите в сайта ми. Продават се самостоятелно, в смисъл в цял комплект самостоятелно или в комбинация с онлайн курса по грим.
А сега подготвям още един онлайн курс, който да е по-разширен. Той ще бъде и много по-сериозно насочен към професионални цели. Така че в процеса на създаването, но това нещо ще отнеме не малко време, ще си отнеме няколко месеца със сигурност. По-късно ще се върна на скулите. Сега ще премина към вежите. Вежите оформям по много различни начини, като сега ще използвам сенки. За мен това е най-лесният и бърз начин да ги оформя. С молив също става много нежно, но сенките за мен просто са ми нещо любимо. Като бюджетен вариант използвам тази палитра на Oriflame. От MAC използвам цвят кокет. Добре пасва като цвят на моите вежди и доста бавно се изхабява, така че още си я ползвам. Ето тук леко оформям веждите, там където имат нужда от леко надграждане. Просто ето тук трябва да изравня малко формата и в този случай, ето тук в началото ще внимавам да не ги структурирам силно. Използвам само остатъка по четката, за да не изглеждат много изписани, много силно оформени. Продължавам и от другата страна, най-вече в долната част на опашчицата. Ето тук и в чупката. Я да видя, аз не следя дали ме виждате хубаво. А тук в началото само с остатъка, за да не стоят много силно оформени, пак казвам. Нещо такова. Няма нужда да сме много прецизни, защото все пак гоним деликатен ефект, но проблема при мен, че моите вежди са много различни, няма как да не ги оформя, няма как и да не се личи. Честно казано, според мен, ако не са естествено много добре структурирани и има нужда да ги допълваме, винаги отблизо на живо ще се долавя това оформяне, но в крайна сметка това не е проблем. И сега много леко с къси движения, само във външната част, не много върху косъмчетата, оформям крайчето на веждите, за да може да бъдат по-еднакви. И тук в началото съвсем леко с остатък, просто колкото да има малко обем в самото начало. И какво правя след това? Взимам си една чиста четка за сенки, тази, която е по-заострена от комплекта, и просто минаваме и така да обера излишъка, малко да ги балансирам. Ако ви идват по-тъмни, може да използвате пък светла или прозрачна такава фиксираща пудра, примерно, за да ги светлите малко. Понякога фиксирам косъмчета, по някой път не. Използвам и цветни гелчета, но те пък се личат повече. Сега ще използвам този продукт на Schwarzkopf Got To Be и ще се използвам еднократна четка за спирала, защото тя поема по-малко количество от продукта и просто подреждам самите косъмчета, за да изглеждат подредени. Това също така ще отнеме излишък от продукта на някои места. Не ги фиксирам много нагоре, по-скоро в тяхната си посока. И както казах, естествено пак леко се личат, че са пипнати, не гонят целта хората да не разпознаят, че съм гримирана, по-скоро да съм наистина много деликатно разкрасена, без да съм прекалила. И сега вече се връщам към кожата, оставям вежите да поизсъхнат. На скулите нанасям съвсем малко руж по принцип, като двата варианта ружове, които използвам в такива поводи, са единият е на Radiant, номер 02, цвят корал, защото е много нежен коралов нюанс, дава много нежна свежест на лицето, много го обичам. Другият е номер 1 на стик ружа на Monref Blush Bar, който е отново по-прасковен, но малко по-кафеникаво прасковен. Дава едно леко, много нежно структура на кожата, но като кокетност, като свежа, сякаш номер 02 корал би ми харесал повече в момента в случая. Взимам си така с четката за фондите на крема, който съм използвала, да може още по-хубаво да се слее всичко, когато има малко от предишния продукт и по четката. Съвсем леко нанасям на върха на бузките, притискайки, за да не отнема от крема и да застане на петна. Продуктът е много лек като покритие, дори по-леко може би от Blush Bar, но се надгражда. Така че може да постигнете и по-интензивна покривност.
Дори можете да нанесете директно с пръсти, ако бързате. Ето по този начин. И виждате ли, той почти не си личи, но придава една нежна свежест. Можете да нанасяте и директно, така разбира се. Така ще стои малко по-интензивно. Между другото, този продукт не засъхва бързо, така че можете и по-смело да поставяте директно върху лицето и да разнасяте. Ще добавя дори малко тук. Понякога, когато искам си играя повече, поставям течен бронзър за лице, като течният бронзър, който е най-деликатен за такъв тип грим, е този на Monref Bronze Skin, защото ето ще ви покажа формулата. Цветът е номер... Той се предлага в два варианта, това е важно да го кажа, за нормална към комбинирана кожа, също така има и към суха кожа. Аз използвам цвят номер... Не му виждам номера, етикетчето е паднало. Както и да е, но ето как изглежда интензивно на ръката. Но когато се нанася, той просто се разлива и до някъде изчезва. В смисъл става много деликатен. И ето сега взимам си, ще сложа само да видите, отново с тази четка, поставям малко тук и ще си взема една друга чиста за руж и с нея ще умекотя покритието, потупвайки, за да не отнема отново нещо отдолу. Но вижте колко нежно застава. Имам и по-покривни бронзери, но за тази ситуация този е най-натурален и просто съвсем нежно го разливам с кожата. Ще поставя на нослето, където по принцип няма да контурирам, ще поставя само бронзера. Все пак там можем да сложим, защото знаете, като хванем тен, всъщност слънцето се отразява на високите части на лицето, челцето, нослето, дори леко тук, нали, съответно на върха на бузките. Ще поставя ето така директно. И по този начин още малко потъмнявам цвета на лицето си, за да се слее допълнително с тялото. Тук остава въпросът дали да сложим пудра или не. В случая аз слагам винаги пудра, защото просто кожата ми започва много да лъщи в тези зоната, с какъвто и продукт да съм. С нея малко повече се личи, че имаме грим, но просто при мен няма как. Ако сте с по-суха кожа, можете да я пропуснете и да оставите продуктите самостоятелно така. Сега аз ще сложа съвсем деликатно прозрачна пудра. И така, ходих да погледна Ема и си забравих микрофона там, защото щеше да свети в очите и съм снимала една част, в която микрофона е бил при нея, съответно няма звук. Затова набързо наваксвам с информацията. На кожата не съм поставила нищо повече. Ето резултата. Много деликатен. Не стои прекалено структурирано лицето. Оставят видими леки петънца, ако имате лунички. Но това е идеята, да сме по-естествени и с грим. Като също така това, което сложих в водната линия, беше телесен цвят молив на Радиант номер 29. Не използвайте снежно бял, защото той стои прекалено ярък и видим. Дори по някой път може да направи по-уморение, защото ако тази част вътре в окото е много мътна и сложим снежно бял молив, тя изглежда още по-мътна, а телесният вариант е много натурален. Когато става много рано, очите ми са по-кървясали, със сигурност ми трябва едно по-бързо събуждане на погледа и тогава нанасям много малко количество от молива във водната линия, по някой път пропускам и също така ето разликата на едното око, имам кафява спирала, черният цвят ще бъде прекалено силен, като нанесох тази спирала на Monref Vortex, много ми е любима, само с един нежен слой поставен, виждате съвсем друг ефект има върху очите, така че сега ще поставя вече и на другото око, но да, в такива поводи задължително използвам кафява спирала, а не черна. И сега ще ви покажа какви продукти използвам за устни в ситуациите, в които искам наистина съвсем леко да предавам формула, без много да си личи, просто колкото да възвърна тук линиите на устните. Най-любимият ми вариант, който използвам в бързината, е този молив на Seventeen номер 02. Този молив е много нежна формула, гелообразна и цветът стои много натурално по линиите на устните, не прекалено. Много хора обожават да използват ето този молив на NYX Nude Beige. На мен обаче ми идва кафяв и много блед. Просто някакси ми дава ето го.
Nude Beige. На моите устни не стои добре. Стои бледо, не си личи контура по никакъв начин. Сивее ми, кафенее ми. Така че може би е подходящ за много светла кожа според мен. Друг вариант на NYX, който ми харесва за такива ситуации, е цветът Mauve. Мисля, че така се произнася. Ето го. Много нежно, розово, много деликатно. Имам си такъв и за клиенти, защото наистина доста нежно стои. Така че по-скоро тези два варианта са ми най-любими в тези ситуации. Продуктът на Seventeen пише малко по-интензивно, по-бързо се нанася, така че за бързното ежедневие той ми е най-удобен. Подострям сило с устрилката на Freya. И Ема вече е будна, така че ще бъде с една идея по-шумно около мен, но ние вече сме на финала. Взимам олива, оформям устните много деликатно, без да прекалявам и също така ги запълвам отвътре, за да може цветът да бъде по-дълготраен във времето. Така. И сега, ето виждате, устните са малко по-дефинирани, без да изглеждат прекалени и дори не поставям червило. В случая взимам си от стик ружа, който може да се използва и за очи, и за устни включително и нанасям много набързо. По този начин имам нежен цвят, усещам малко по-комфортно устните заради кремообразната формула и в същото време по никакъв начин не изглежда прекалено. Понякога, когато искам с една идея да подсиля визията, може да добавя още малко руж, който да бъде прахообразен. Може и да пропусна изцяло стъпката. Сега ще сложа ето този на Catrice, който много нежно озарява и съвсем леко с голяма четка на върха на скулите поставям, след което взимам друга чиста и малко умекотявам ефекта, но особено сега за кадрите за видеото със сигурност малко руж още ще бъде в полза. И още нещо, когато с една идея още не се играе, е да взема от пудрата на Freya Skin Polishing Powder и съвсем леко на върха на скулите, просто много деликатно да озаря, придава много натурален блясък на скулите, без да изглежда прекалено, малко над веждите, средата на брадичката и толкова. Това е готовата визия. Виждате, много свежа, много нежна, деликатно подчертахме чертите, без да изглежда прекалено и тежко. Можем да използваме този грим за много други поводи, когато просто не искаме да носим особено много продукти. Надявам се резултатът да ви харесва. Аз ви оставям за днес, защото моята малка помощничка вече е на линия и започва нашето ежедневие и след малко сме на площадките, именно аз ще бъда с тази визия. Така че благодаря, че гледахте. Ще се видим следващата седмица. Чао и до скоро!